Разкажи сега, дядо. Разкажи, дядо, къде беше ти? Къде беше, дядо? Къде ходи Дани? На юка. На люлката. И там какво имаше, дядо? Ела ми разкажи. Чата юшпаш. Люшбаш. А имаше ли кученци, дядо? Кученцето в асансьора. И така ли? И какво правиш кученцето, дядо? Вай. Олай! Обаче Няма нищо. няма нищо. А ти папка ли, дядо? Папка. Какво дяде папка? Папка, кие бабки? Тия бабци. Обаче какво, дядо? Нет, Не беше горещо, така ли? не бе много. Там топчка. Само топличко, така? Да, И ти много ли е папка, дядо? да, много папка. Браво на Дани. Бабо, папа. Много кебабчета. Толкова. Иди, Колко бабе е толкова? Виж. иди, Две. И две. На какво се игра, бе, дядо? С какво се игра? Аз съм. топка. С топка се игра. И на люлката. Люлю, балю, люлю. Диско юшпаш. Люшбаш. Колко? Силно? Моля? Кажи, че не те разбрах. Убивам баба. Ей, ти уби баба, бе, дядо. Уби ме. Уби ми. Ти ме уби, бе, бабо. Да. Да, бе, бабо. Ти ме Удай. уби, бе. Удай. Дай да те цункам. О, не искам. Къде се удари, бе, дядо? Къде? Она уби бабу. Уби баба. Уби баба и се заболя кръчето, така? Ами защо не го цунка? И дай на баба да го цунка. Дай да те цункам аз. Дай, мамо, сладки. Там ли пръщето ти боли, бе, бабе? Да. Дай да го цункаме, бе. Не. Аз се върта. Какво ще правиш? А да съм гетка. Какво ще гледаш? Гетка да гетка. Моля? Гетка. Еда деско. Санеско. Еда деско. Деско. Ама какво? Чакай. Кое Какво детско? казваме? Бут. Дора и Буц? А Ама какво казваме? не знам дали ще ги има дядо Дора и Буц. Разуме. Сега ще видим какво ще Какво има. казваме? А какво ще трябва да кажеш? Деде мола. Деди, моля, разбира се. Зуми. Не знам, имаме зуми, дали ще го има. Сега ще видим. Ето. Комиска. Комалиска? Ами това е някакво друго филм. Много. Искаш ли това? Да. Това искаш? Да. Окей. Айде, гледай.